Добре дошли в Шантрер. Намира се в Бургас, един от най-бързо развиващите се градове по българското Черноморие. Днес ще ви покажа модерната сграда Шантрер, която е зад мен, намираща се само на няколко минути от морето и центъра на града. Също така ще ви заведа и в един красив апартамент тип студио, който може да бъде ваш. Шантрер се намира в спокойната и зелена част на Бургас, но в същото време на пешеходно разстояние от всичко необходимо. Плаж, магазини, ресторанти, училища, болници и градски транспорт. Отличната локация прави мястото идеално както за живеене, така и за отдаване под наем, дългосрочно или краткосрочно. Сградата е ново строителство с модерен дизайн, асансьор, висок стандарт на изпълнение. Разбира се, има контролиран достъп и качествени общи части, които ще видите в обявата. Този конкретен апартамент тип студио е чудесен избор за сам човек, двойка или като инвестиционен имот. В момента имаме в предложенията си два такива един до друг, можете да ги съедините. Има функционално разпределение, многодневна светлина и е част от сграда, изградена с качествени материали. Апартаментът ще бъде завършен до ключ според вашите желания. Защо точно този апартамент да изберете? Отлична цена спрямо локацията, ниски месечни разходи, висок потенциал за отдаване под наем както сезонно, така и целогодишно. И най-важното, Бургас е едно от малките места в Европа, където имотите край морето все още имат смисъл като инвестиция. Ако търсите апартамент до морето на разумна цена, независимо дали за себе си или като инвестиция, това предложение в Бургас определено заслужава внимание. Ако апартаментът ви е заинтригувал, пишете ми, с радост ще изпратя повече информация или ще организираме онлайн или физически оглед. За сега, довиждане!